Съединените американски щати очаква Израел да приеме мирния план за Газа, ако Хамас го одобри. Това обяви говорителят на Съвета за национална сигурност към Белия дом. Говорителят на Съвета за национална сигурност към Белия дом Джон Кърби заяви, че ако Хамас одобри мирния план за Газа, САЩ очаква Израел също да го приеме. Какво следва обаче от тук нататък и как ще се стъкат тези политически, геополитически совалки, мога да ги нарека. Дипломатът Елена Поптодорова е тук при мен, заедно с председателя на Федерацията на сионистите в България Николай Гълбов. Здравейте и добре дошли. Госпожа Поптодорова е вице-президент на Атлантическият клуб в България. Ще си позволя, господин Гълбов, да дам думата първо на госпожа Поптодорова и като давам в студиото. Заповядайте, какво следва от тук нататък и всъщност може ли наистина да видим най-накрая успокоение на напрежението в Близкия изток, което рязко бе нарушено преди месеци? Нито ще е бързо, нито ще е лесно това успокоение, за което вие говорите и което наистина очакват всички съпричастни към драмата в Газа и между Израел и Хамас като цяло. Това, което стана, иска ми се оттам да започна, това е, може би, най-доброто, ако не най-доброто, най-възможното споразумение, за което говори Байден и което той предложи в петък, дотолкова доколкото опити бяха правени, многократни опити от месеци насам. Само да си спомним колко пъти държавният секретар на Съединените щати пътува до региона, шефа на ЦРУ Бил Бърнс пътува до региона. Разговори не просто и само с Израел, но и с останалите държави са причастни, арабските държави са причастни към войната там. Това, което се предлага, то е възможна пътека. То така я и нарече, пътна карта я нарече Байден в петък. И съвсем не е случайно, че той лично представи този план или това предложение. Очевидно, целта му беше, изнасяйки подробностите в тези три фази, за които говори, да ангажира много повече и Израел, и Хамас в действия, в поведение, което да води към приемането, а не към отхвърлянето. Само че да кажем веднага, че до момента нямаме твърдо да от нито една от двете страни. По обясними причини. Целите на Израел не са изпълнени или този план не ги очертава ясно като изпълнени и изпълними. За Израел е важно да получи обратно заложниците и да има достатъчни гаранции, че Хамас няма да управлява по никакъв начин, нито военно, нито политически територията на Газа и въобще на бъдеща Палестина, ако се стигне до там. Същевременно Хамас също не виждат за себе си очевидно достатъчно позитиви, дотолкова доколкото за тях пък оставям на страна главната цел да бъде разрушен Израел, което не можем да допуснем никога и не е такава целта на предложената пътна карта, предложеното споразумение, но те пък на свой ред искат да изтегляне на Израел от територията, да, което също към момента не може да се случи. Така че сега сме на изчакване. Какви ще бъдат реакциите на двете страни? И изобщо да не очакваме бърз развой на събитията по установяване на примирие и спокойствие в района относително. Господин Гълбов, вашето мнение какво е? Госпожа Поптодорова спомена за трите фази на този план, за които разказва и Байден. Значи, от моя гледна точка и това, което, нали, следа новините в Израел, каквото се случва е следното. Първо искам да подчертая, че този план идва от Израел. От държавата Израел той е предложен. Просто се легитимира от Америка. Тъй като знаете, че в Израел има така доста комплексна политическа обстановка. Обаче една вметка, наистина, извинявайте, да, че ви прекъсвам. Заради този мирен план чета, че израелски министри заплашват да напуснат и да се борят правителството. За тази политическа обстановка ли говорите? Ами, заради тази сложна обстановка вътре в самото коалиционно правителство, което се създаде веднага след войната, има голямо напрежение. И за да може, това е един политически маневр от страна на Нетаняху, на министър-председателя, и той минава през Америка с помощта на Байден. Тук трябва да се каже, че също така и Катар и Египет имат голямо участие в цялото това споразумение и това предложение. Премиера Нетаняху от снощи е направил частично с част от кабинета среща, която доста позитивно се случили нещата. Днес се очаква с Смотрич и Гвир, това са по-крайните десни в правителството, които така са
нека да кажем, против всякакви мирни споразумения с Хамас към днешна дата. Ще се проведе. Има заплахи за падане на правителство, но според мен Израел целта, самото предложение от страна на Израел, което беше дадено, то е целта да се спре войната. Тоест Израел иска да спре тази война. Както госпожа Поптурова каза, тук заложниците са най-важните точки. Сега, това предложение е в три фази. Първата фаза, която трябва да се случи, е първо спиране на огъня за 6 седмици. Моментално спиране на огъня за 6 седмици. Завръщане на заложнички женски род, ранени, както и възрастни. След това трябва да бъдат върнати стотици, подчертавам стотици палестински затворници. Ще се позволи на палестинското население да се завърне към северната част на ивицата Газа. Израелската армия ще се изтегли от населените райони и това нещо се очаква, нали, като първи етап. В всеки ден ще бъдат допуснати около 600 камиона хуманитарна помощ. Това е първи етап. Паралелно с това, вече във втори етап се очаква да се водят преговори, които, нали, да установят какво ще се случи от тук нататък, като предложението на Израел е да се завърнат всички заложници тогава, включително и войници, които са заложници, а не военнопленници. Това е важно да се подчертае. Да. Срещу пак отново подмяна на много, палестински затворници. И изтегляне на израелската армия от ивицата Газа, което мисля, че на този етап е така доста добро, нали, като предложение, ход, който да, да бъде осъществен. Иначе третият етап, той ще е според мен в далечината на времето. Там ще се говори за завръщане на труповете на заложниците, като има голяма част трупове заложници. Ние говорим към днешната 125, като знаем, че според мен над 30 са загинали. И вече да се работи за бъдещето на тази територия. Т.е. ще се търси някакво решение, това някакъв план. Това ще е още по-сложния процес. Ще стигнем и до този въпрос. Госпожо Поптодорова, обаче, третата фаза стигаме до момента, до който да си кажем, че тя ще бъде доста по-напред във времето. И тук се питам аз, дали политическата ситуация в Съединените американски щати с наближаващите избори, финалния ход ноември месец, биха се отразили по някакъв начин на осъществяването на този мирен план? Че в момента Байден го представя, обаче... Така е, Байден го представя, но Съединените щати като най-близък, най-последователен поддръжник на Израел в десетилетия назад, което означава двупартийно съгласие, и републиканци, и демократи винаги са поставили Израел на специално място. Няма риск от връщане назад. Не мисля, че има риск от връщане назад. И това щях да кажа. Може би единственият пункт, по който има сближаване на позициите между много обострените в момента отношения между демократи и републиканци, е именно Израел. Но това исках да кажа в допълнение. Този така наречен план или пътна карта, Съединените щати се явяват гарант на Израел, а Египет и Катар гарант за Хамас. Тоест, вече няма да е само... Няма възможност да бъде разговор между двете страни. Израел не би могъл да седне пряко с Хамас, да разговаря по обясними причини. Израел иска Хамас да изчезне, както казах, въобще като политически и военен фактор. Така че много важни са гарантите на този предложен план. И за това са привлечени Египет и Катар във висша степен. Но това, което същевременно е вярно, и Нетаняху, и Байден са в много трудна вътрешно-политическа ситуация. Защото само в събота имаше поне 120 000 души на улиците в Израел, които настояват да се постигне примирие и най-вече да се върнат обратно заложниците. Тоест имаме силна вълна, която настоява пред Нетаняху да направи стъпки напред, да приеме, което е в Израел, вътре в страната. Същевременно противопоставяне в собственото му правителство. По подобен начин изглеждат нещата и в Съединените щати. Всички демонстрации, които пропалестински демонстрации, които се развихриха в Съединените щати, в никакъв случай не правят политическото ежедневие на Байден спокойно. И той трябваше също да покаже действие, активно политическо действие, с което да в някаква степен да умиротвори настроенията и в Съединените щати. Но аз смятам, стъпвайки пак на много дълги години, предходни отношения и предходен политически опит на отношенията Израел-Съединени щати, че каквато и да бъде
смяна на Карула или обратно продължаване на мандата на Байден в Белия дом, по отношение на Израел винаги ще има едно съгласие. Вярно е също, че отношенията между самия Байден и Нетаняху не са блестящи. В този смисъл трябва да кажа, че има двама души, които със сигурност искат Тръмп да влезе в Белия дом. Единият е Нетаняху, а другият е Путин. Но това, пак казвам, остава вече в контекста на включително и на лични отношения, които има или няма между тези лидери. Но пак повтарям, толкова е голям залога в момента в Газа и въобще в отношенията на Израел, и не бих искала да казвам Хамас, защото там няма отношения, но така или иначе регулирането на властта в Палестина, че няма как да се подложи едно колебливо, несигурно бъдеще на риска на политическата конюнктура по време на изборите в САЩ. Но едно нещо, което може би също се струва да кажем, поне по мое впечатление, най-реалистично е реализиране на първа фаза от плана. И това, ако се постигне примирие, а то тези 6 седмици те биха се удължили, ако започнат някакви преговори, пак казвам и с посредници, и с гаранти, да, тези преговори биха прелели и нататък. Тоест, примирието ще продължи до тогава, докато има преговори. Третата фаза е мечтаната фаза, 3 до 5 години на възстановяване на Газа и въобще на разрушенията там. Кога почваме там да ги броим? Кога считаме, че сме влезли в третата фаза, за да можем да гледаме в обозримо бъдеще? И значи ние сме се връщали много пъти в това. Откакто Хамас взе властта в тези територии, знаете колко конфликти имаме. Тази методика, тази механика на разговори, тя многократно е била предлагана и е работено по нея, но винаги Хамас са тръгали в страни. Все пак говорим за терористична организация, която всички тези планове, те работят само за държавата Израел и за населението, азиатите, т.е. за обикновеното население, населението на палестинци, което иска да живее, да се развива и да гради някакъв така жизнен път. Но Хамас като терористична организация, тя няма какво. За нея това е пълна загуба. Това е капитулация за нея. А нейните лидери, които са скрити някъде далеч, както и бойците, които първи избягаха от фронта, това няма как да работи за тях. И аз лично съм песимист, че в дългосрочна фаза може да се случи нещо позитивно в тази посока. Но наистина е много важно да се спре огъна, да се върнат заложниците, да се успокои, да се пусне хуманитарна помощ в тези територии, за да може и обикновените хора да се успокоят, защото наистина виждаме, че страдат заложниците, както израелските, както израелския народ. 150 хиляди имаме емигранти в собствената си държава. Никой не акцентира постоянните нападения от страна Хизбола на северната граница с Ливан. Унищожени къщи, градове, цели напуснати. Никой не говори за тази тема, но мисля, че политическия момент е и никой не иска да влиза все по-задълбочено в това. Но, както виждаме, и палестинците, които те са заложници в Хамас. Те са заложници на Хамас. Това е важно да се подчертае. Ние говорим за заложници от двете страни, на едно терористично крило, където наистина света е подложен на контрол на някаква. Както виждате, ние още нямаме ясно позиция на Хамас. Няма един коментар от тяхна страна. Ако те наистина държат на тези хора, на това население, на това цивилно население, 2 милиона и половина хора живеят там в тези гъсто населен район, и те са първи, които трябва да дадат някакъв коментар, някакъв отзвук да кажат. И искрено се надявам, че от тук нататък, който може да поеме щафетата за водене на преговори, да бъдат от сунитската част на арабския свят, защото... Защо да? Това ще е въпрос. Много е важно тук да се акцентира. Ние сме свидетели на също на едни проблеми, които датират от 40 години от революцията на Хомейни в Иран, за една доминация на шиитските общества над сунитските. И всичките тези войни, които ги виждам между тях, давам пример с Хути, Сауди Арабия, виждаме един конфликт голям между тях. За мен суните трябва да поемат контрола, сунитско общество, сунитска група, да помогне на палестинското общество да тръгне напред и евентуално да желая и за създаване на държава. Няма лошо в това нещо. Но не шии, защото виждаме какъв е резултатът от шиите. Войни, тероризъм, проксита и тероризиране на всички общества. Не коментирам шиитите, нормалните мюсюлмани, коментирам радикализацията, радикалните общества, този зловещ режим на Иран, който не спира да подклажда всички тези войни. Това е моето мнение. Точно така, за да продължа мисълта на господин Галагов, разрушенията наистина са много големи. Говорим за 75% разселено население, 300
70 хиляди, близо 400 хиляди разрушени домове, тотално заличени, дават по статистика от ООН 80 хиляди. Тоест, има много, как да кажа, сложна трета фаза, ако стигаме до нея, защото тя ще сведе до това да се върнат хората по домовете, да намерят домове, които също така трябва да бъдат доставени по международната помощ. Но как ще се управлява тази зона? Това е наистина големия въпрос. И може би и затова Израел има сдържаност известна в по-еднозначно приемане на тази пътна карта, защото това е една голяма територия между Западния бряг и Газа. Как ще се управлява? Това не може да бъде автоматично преливане на властта към палестинската автономия, защото това би означавало наследяване на всички тези конфликти, които десетилетия наред раздират цели регион, не просто палестинската част, а целия регион. Затова пак се връщам на предишната си мисъл, че да се... Не просто да се надяваме, но активно да се ангажираме, всички говоря, и Европейски съюз, въпреки че отслабнаха напоследък позициите на Европейския съюз там, но Съединените щати, разбира се, но и съседните арабските държави, които трябва да бъдат признати като регионални фактори, да се ангажират всички за постигане на това примирие, което да постепенно да отвори пътя към следващи стъпки. И да, така е. Ролята на Иран, тя е все по-мрачна, все по-тревожна и това просто отваря още един сюжет, още една глава в сложната картина на Близкия изток. Ще продължаваме да следим как ще се развива този процес и как постепенно ще се навлиза в фазите. Дано наистина този мирен план да се случи, да се реализира в пълнота, за да видим резултатите. Благодаря ви много за това, че бяхте тук и че приехте нашата покана. Ще ви поканим отново, разбира се. Уважаеми зрители, темата следим и в новините. Благодарение на нашите международни редактори. А след малко, само дни преди изборите в неделя, Горна Оряховица осъмна под полицейска блокада. Контролни пунктове за проверка са изградени на входовете и изходите в повечето квартали. За акцията ще научите повече. Сега обаче отиваме на една рекламна пауза.